Ще ще гледа към тебе сега. Мамо, къде там си държиш? Виж къде си държи глава. Си взимаш му, мамо, а не към мене. Гледай, гледай как си държи. Така ли правиш ти? Кажи, мамо, нещо, кажи. Тя неща да прави. Покажи как можеш да приказваш, мамо. Айде покажи как си говорихме, като делфин си говорим, мамо. Да, айде. Айде, мамо. Ай, какво клепиш той? Какво тръгна да ядеш така? Айде, мамо. Айде, кажи хубаво. Няма да искаш така. Айде, дай ръчичките. Айде. А мамо, явиш? Явиш лъвче, мамо? Яко виж лъвче, мамо? Отдавна не сме го виждали, да? Ето го лъвче. Така, ядохме лъвче. Така и тръгнахме да го ядем. Ще му вземем гривата така, мамо. Чакай да изпълня. Мамичко, потече пак.